Заребявали ли сте се по видеоигра? Аз да. Всичко започна с YouTube. Или по-скоро с един ютубър. What is up, my dogs? Today I'm going to give you the realest YouTube advice you've ever heard. Когато си закупих YouTube Premium, реших, че ще развивам моят канал и ще гледам полезни за това видеа. Проблемът е, че YouTube е пълен с празни надежди и невъзможни цифри, докато обаче не открих едно специфично видео. You need to make things that you enjoy making and you have a lot of fun making and you need to get better at it. There's a lot... Накратко видеото обяснява, че трябва да качваме често, да не целим перфекционизъм и най-вече да се забавляваме. Хареса ми, защото беше съвсем различно от другите и се личеше, че не е с цел пари. Хареса ми също чувството за хумор на създателя. That will be your biggest Реших да му отворя канала от любопитство и разбрах, че той се занимава да играе една забравена от всички игра, която преди години беше най-известната, а сега никой не я играе. Цъкнах на едно видео, 2, 3, изведнъж не можех да спра. Гледах всяко ново видео и ми доставяше удоволствие, но най-вече коментарите. Те бяха нещо, което никога не бях виждал. Абсурдни, забавни и най-вече скандални. Правят история от един кадър, който той показва. Но два коментара ми направиха изключително впечатление. Заради този ютубър, аз започнах да играя тази игра отново. Този ютубър съживи играта. Като аз си казах, абсолютно никакъв шанс аз да си изтегля тази игра. След 5 часа вече бях в играта и не можех да спра да играя. Разбира се, ново съдържание, нови механики, нови предизвикателства, всичко подновено и направено. Реших, че ще е просто една от тези фази. Всички знаем двуседмичната Майнкрафт фаза, като предположих, че тук ще е същото, но тогава стана неочакваното. Ютубъра, който бях открил преди по-малко от седмица, влезе в играта със собствено предизвикателство, което не само променяше цялата игра, но и можеше да се бориш за място в света. Играта отново се усети в пика си. Забавна, готина, необичайна, предизвикателна. А когато влезеш в YouTube, те обливат със съдържание свързано с нея. Просто мечта. Но какво може да се обърка, питате вие? Ами една дума. Пристрастяване. Понеже се борих за място в света, усетих напрежение, че трябва да играя и то много. Което от 2 часа на ден прерасна в 3, 4, 5, 6 часа всеки божи ден аз се боря. И то за много малък прогрес. Разбира се, загубите водиха до блъскане, тряскане и врякане. Играта, за която говоря, е Clash Royale. И въпреки, че много от вас може би дори не се е чували, това беше една от най-известните мобилни игри преди години. Тя е стратегическа, но просто доста опростена. Достатъчно трудна, за да ти задържа вниманието, но достатъчно лесна, за да не те откаже с сложни механики. Проблемът е, че заради това предизвикателство стигна до положение, в което някои вечери аз си лягах с гняв и едвам заспивах. А на следващия ден целият процес се повтаряше отново. Затова реших, че е време за почивка. Разкарах си всякакви екрани за 3 дена и си взех малкият телефон с копчета. Но когато се върнах, положението се влоши. Започнах да играя нон-стоп и вече започнах да се притеснявам както за здравето ми, така и дали изобщо се заслужава. Казах си, играта трябва да ми предостави ново съдържание или просто няма смисъл. Разкараха това предизвикателство, аз очаквах нещо ново, велико, готино, а се оказа, че просто продължават както по принцип. На 17 август реших да се изтрия и не мисля да се тегля отново. Поуката е, че е важно да се наслаждаваме на такива събития в умерени граници. Ако не ги сложим, ние ще прекалим и тогава изчезва забавата. Това, разбира се, не се отнася само за видеоигрите. Не се вманячвайте в резултата, а се наслаждавайте на процеса. Ако искате да разберете защо си купих YouTube Premium, може да цъкнете тук. А ако искате да разберете защо изобщо се наложи да се заребявам по тази игра, може да цъкнете тук. Благодаря ви. Subscribe.